Здравейте, зайчета! Тук сме на якото парти. Направо не издържам, супер лук, супер скъпо е. Хората са супер яки, само вип, моети. Много яко. С малко ще се включа отново. Обичам ви. Чао! Бах ти тъпото парти. Направо не мъкна човек, цяла вечер ми говори да ръба, направо главата ми ще да гръмне, разбираш, едва го изтърпях. Може ли някой да говори пък толкова много да не се усеща въобще? Какво ти кажа? Всякакви хора, ама да сме живи и здрави и те. И чакай още нещо да ти кажа, вчера като ходих молеца в мазата. За какво я спрях ти пак? Много яко парти, брат. Защо? Трябваше да се стоя вкъщи, какво правя тук с тези идиоти? Много яко парти, брат. Виж сега, моето момче. Една работа или ще я правиш, или няма да я правиш. Няма Нова година, няма Великден, няма Петканов ден. Какви са тия работи от новата година? Той. Не, брат, ти до сега, щом не си го направил, значи никога няма да го направиш, разбираш ли? За той ти говоря.